3 молитви, угодни на Бога, за да чуе Той гласа ти и да ти дари благословения. Първа, говори открито и просто с Бога. Излей сърцето си, Господ Исус каза. Но иде час, и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и истина, защото такива иска Отец да бъдат поклонниците му. Бог е дух. И уния, които му се покланят, с дух и истина трябва да се покланят. Втора, научи се да се молиш с фокус върху духовния растеж. Господ Исус каза: и тъй, не търсете какво да ядете и какво да пиете, и не се съмнявайте, защото всичко това търсят народите на света. А Отец ви знае, че се нуждаете от това, но търсете Божието царство и всичко това ще ви се прибави. Трети, моли се, за да останеш твърд в свидетелството си и да угаждаш на Бога. Писанието казва: тогава Йов стана, раздра дрехата си и обръсна главата си. И като падна на земята, поклони се и рече: гол излязох из утробата на майка си. Гол ще и да се върна там. Господ даде, Господ отне, да бъде благословено Господното име. Когато молитвите ни не получават отговор от Бога, опитай се да се приближиш до Него чрез тези 3 подхода. Вярвай. Бог чува и ще отговори. И ще ти донесе благословения, които дори не си очаквал. Ако ти харесва това съдържание, харесай, коментирай и сподели.